Три видях. Как са се сгушили бронзовите манатарки, колко са красиви в нашата гора, където никой не идва. Пълно е с гъби. Идваме през 2 дена и събираме по 2 чанти гъби. Страхотни манатарки. Тук са навсякъде. Ето вижте още една има тук. Уау, тук са даже 2. От един корен пак излизат 2. Страхотни. Ами, Мери, потупвай ги и ги слагай в торбата. Аз ще търся още. Приказката е, щом има една, има и още една. До нея има и още една, и после още една, и така. Я да видим сега къде са. Къде са скрили другите? 3 и тези двете 4, нали така? Да. Да. Как обичам да събирам манатарки. А? Каза ли нещо? Как са се сгушили тук в листата? Супер. Има много гъби. Преди малко валя, което е знак, че ще има и за напред още гъби. Ето, Мариана, ето. Намерихте. Мариана, намерихте за торбата. Идвай. Ей, тук между двете дървета има една гъба за торбата. Щом има една до нея, може да има още една. Хоп, хоп, хоп. Тук гъбка, там гъбка, събираме ги. Значи пак ще се затварят буркани с гъби. О, Мариана прави палец, лайква, значи има гъба. Щом жената лайква, значи тя е намерила много гъби. Щом така правиш, значи си напипала някакви страшни гъби. Какво става? Сърнела това. Вау! Приказка. Ела тук. Къде е другата? Ето тук. Тая малка зарава е. Тая зарава е. Мъничка, зарови ги. Зарови ги, ще си ги вземем след 2 дена. Ама тая излезна, виж. Добре, тая вземи тогава. О, той е пълно с гъби. Гей, красота, красота. Ой, късе от това бебенци хубаво. В нашата гора е пълно с гъби. Аз си казах, че щом Мариана така ма вика, значи има сигнал. Ето една сърнила. Страхотна. Сърнила. Имаме вече булки, сърнели и манатарки. Ще стане страхотен тиган. Там има някакви други гъби, обаче няма ги събираме. Айде от нас двамата, чао!